Здравейте, скъпи приятели, отново с въпросите ви. Въпрос на Антон Алексиев. Кога Джордж Ръсел може да кара Мерцедес или за някои от другите големи отбори? Наистина въпрос, който витае в въздуха около Формула 1, целия падок през последната година, доста се говореше в края на 2020 година за това какво в крайна сметка ще бъде бъдещето на Ръсел. И предвид дългото отлагане на подписването на контракта на Хамилтън с Мерцедес, сложните преговори и всичко останало, действително след представянето му и в Бахрейн тази тема стана особено актуална, но бих казал, че предвид сключения вече контракт на Ръсел с Уилямс за 2021 година, в крайна сметка в Формула 1 всичко е възможно, но ако този контракт изтече нормално, ако всичко протече така, както се очаква предварително, и примерно Хамилтън също поднови своя контракт, защото в момента, в който записваме, все още няма потвърждение, но Ръсел би трябвало да очакваме, че ще направи някаква следваща стъпка в кариерата си веднага след като изтече договора му с Уилямс. Въпросът е обаче дали ще има свободна позиция в Мерцедес. Очаква се такава при всички случаи да има, защото Ботас има контракт само до края на 2021 година, настоящата година. И предвид престането му през 2020 година, едно участие на Ръсел вече би могло да бъде съвсем обосновано и логично. Сега става много интересно как точно ще бъде ангажиран той в Мерцедес, защото за другите отбори много по-малко вероятно е да го видим, примерно в някаква степен в Red Bull или в кой от другите големи отбори те не останаха, защото и Сайнц и Люклер имат с Ферари договори дългосрочни, Сайнц за 2 години. Така че Мерцедес е най-реалната перспектива, той си е пилот на Мерцедес и според мен би трябвало да го видим още през 2022 година в кокпита на Мерцедес. Сега вече дали това ще е кокпита на Ботас, на Хамилтън, е един съвсем различен въпрос. При последната промяна на собствеността на отбора, знаете, 33% вече са на Инеос, Тото Волф е с 33% и Даймлер самия концерн е с 33%. Вече по какъв начин Тото Волф, който е нещо като ментор и за Джордж Ръсел, ще работи заедно с Радклиф, с Инеос и дали ще натиснат в посока на ангажирането на младия английски пилот. Това ще бъде една от темите, предполагам, през годините, но честно казано, аз очаквам още 2022 година, ако, разбира се, всичко се развие добре в преговорите Хамилтън Мерцедес, Джордж Ръсел да бъде част от отбора, т.е. да влезе в един от най-силните тимове в Формула 1. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.